Други думи казано, вече над 530 минути футбол, в които домакините в днешния двубой не намират път непокрит на далечния край на наказателното. Срещата се явява на част от септември до края на трансферния прозорец. Трансферен прозорец, който затваря след 2 дни. Полендаков. Сега септември може да атакува в по-разредено пространство. Полендаков. Трябва да отчетем, че в края на първата част притежанието на толкова свободно пространство пред себе си комбинира с Патрик Лан. Ерол Дост е напълно непокрит на далечния край на наказателното поле. Патрик Лан обаче не успя да намери правилното решение на тази атака. Патрик Лан. Много внимателни трябва да... Сега септември може да атакува в по-разредено пространство. Полендаков. Зад гърба му захожда Вити. Мартин Моран. Митко Митков. Влиза навътре Митко Митков. И решава да върне топката назад към Страхиния Керкес. Обрат Юнашча. Витиньо. Сам на десния фланг е да се обърне Даниел Оливейра, да комбинира отново с Серкан, който пък от своя страна опита с външната част на кръка. Бързо контранападение. Патрик Лан с дълго диагонално подаване към Матеос Енрике. Енрике успя да намери Серкан. С последствие футболист с номер 10 за домакините си спечели странично хвърляне. По този начин действаха в немалки части от двубоя футболистите на Николай Митов в предишния сбор и официално предупреждение. Поне в тази Драгомир Драганов го спести. Матей Шимич, Александър Георгиев, Даниел Оливейра, Диего Рапосо, Джунейт Али, Серкан Юсин, Матеос Енрике и Патрик Лан. За септември на вратата е Димитър Шейтанов, пред него Михаил Полендаков, Страхиния Керкес. Почна много по-активно двубоя. В последните няколко минути обаче футболистите на Николай Митов. В миналия двубой срещу Черно море Александър Георгиев се завърна на терена след 11-месечно отсъствие. В този период той се възстановяваше от тежка травма, която получи в началото на миналия сезон. Впрочем, Александър Георгиев се изправя срещу един от бившите си отбори, след като пълно неутрализиран от централните бранители на Крумовград. Свободно пространство на фона на постигнатите резултати отваря за 25 годишния страж на септември още в... Николай Митов ще извърши още една промяна, която се явява последна